Но кои са конкретните каузи, с които вие тръгвате сега и в предизборната кампания? Обикаляйки сега страната, срещаме с хора, правиме срещи с хора, другите го говорят, не виждам други на терен. Има билборди и никой на терен. Ние наистина обикаляме, правиме срещи, днес пътувам за Шумен, правиме срещи и на тези срещи ние питаме хората, дори имаме кампания "Чуй гласа на България", която тече не сега заради кампанията, а тече от 3 месеца насам. Ние не знаехме, че ще има избори, когато сме стартирали. Прозвъняват се хора, нали, на произволен принцип. Имаме робот в офиса, който робот генерира номера и звъни на хора без да знае кои са и ги пита какви са им проблемите и как според тях могат да бъдат решени, за да може ние като партия да се опитаме да им помогнем. Имаме човек, който на обратна връзка обяснява докъде сме стигнали, какво сме направили, нали, по проблемите на хората. Ние сме партия, която иска да решава конкретните проблеми на хората. Ние сме партия, която иска да превърне държавата от мащеха в майка на българския народ, защото в последните години това, което видяхме, е, че държавата се е превърнала в мащеха. Държавата е длъжна